Заведете с вашите въпроси, като Цветомир Цачев пита дали ще видим тази година подобряване на най-добрите времена на обиколките на трасетата. През миналата година почти на всяко трасе имаше постоянно по-добри скорости, по-добри обиколки в сравнение с предходните. Не, вероятно тази година няма да видим подобряване на времената в една обиколка, в състезателна дистанция, защото автомобилите са с променена аеродинамика. Да, колкото и тези изменения да бяха минимизирани от инженерите, все пак 10% беше урязано от притискането, което само по себе си е фактор, който води до едно забавяне на колите от една страна. От друга страна, гумите са различни. От трета страна, наляганията в гумите са различни. По-високи няма тази контактна площ, самата гума с пистата. От трета страна, в крайна сметка, автомобилите са по-тежки, развитието на аеродинамиката не е толкова интензивно, както беше в предходните години, защото огромната част от ресурсите вече са насочени по работата за следващата година. Така че очакванията не са в посока на това формулата да стане още по-бърза и по-бърза. Двигателите трябва да се използват вече 8 състезателни уикенда, което също води до сваляне на режимите им. И всички тези фактори не позволяват да виждаме все по-бързи и по-бързи обиколки. Това беше идеята, впрочем, да се намали скоростта, за да не съществува опасност при супер бързи обиколки, колата да излети, и то така, че мерките за сигурност да не могат да покрият евентуално инцидента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.